Майка ти де? Сипър. Къде? Дойдох да видя болния. Може, но само за 5 минути. Добре. Добър ден, как се чувствате? Не е много добре. Нормално. Кога ще се оправи? След 2 дена ще бъде на крак. Много зарадвам да грижите, които му предлагате. Няма защо, това не е работата на всички доктори. Аз тръгвам да имам друга работа, други клиенти. Довиждане. Да. Здравей, аз съм Снейкс. Имам предложение за теб. Какво е то? Предлагам ти да посетим Антон и Тухлата. Съгласен съм много кога и къде. В 8 часа в бар Алкала. Добре, даде ви. Ще се видим там. Чувам. Тук ще излезе, престъчни. Извинете, аз всякъде ви познавам. Имате грешка. От някъде. Не ме заминавам си други. Помниш ли? Не знам за какво говориш. Не те знам. Да? Можете ли да дойдете пред бара Акала, веднага ще се случва страшен бой. Да. Добре, чао. Чао. Чао! Това е за майка ти. Тичи. Те бере, никой да не мърда. Ако някой мърда от нас, ще науча малко какво може, че да лети. Сега. Добре, само се успокой, нека преговаряме. Да. Той приби до Антони, мой шеф. Да. Какво? Сега. Казах, искаш ли преговаряме? Аз ще пусна да лъжа като. Ето, аз ще тръгвам. Hey, pana nie oderwał. Proszę mi kwit celkowy się. Здравейте. Да се накепи на костюм. Сега, дойдох да платя гаранцията на момчетата. Сега. Дон Тони, здравейте.
този път ще мине без гаранция, но без последен.